Само най-глупо се хваля с това, което има. И добре дошли хора в първият ми клип на стила Brainrot. Сега ще ви покажа моята база, която, нали, не съм най-добрия в България. Мисля, че е добре да си го кажа. Имаме този аркадов, който прави 5 милиона. Това Грани, който е Limited Brainrot. Имаме тези лосно Майхот Спортидус. Още едно Грани, Ланстин Гранде, Аркадопус, Бунтел. Още един Аркадопус и Кисадия, Крокодия, Дивайн, Стако. Отиваме на втория етаж, където имам вече малко по-редки брейноти. Демек няма много редки брейноти, имаме един брейнот, който е Romantic Grande Diamond с 2 трейда. Както можете да видите, прави 340 милиона. Скромничко, не е много добре. Отиваме на третия етаж, където вече би трябвало да са най-хубавите неща. И имаме Secret Combination, който сега ще ви покажа какво прави. 531. Имаме тези Lost Candies с 26 мутацията. Паднаха ми се от Fuse. Имаме този Festive 67, който трейднах. Имаме тези два уникални Nacho Spider, които правят и двата по над 1 милиард. Сега ще ви покажа моите бази, защото те са много добри. Имаме тази Candy база, която събрах. Тук само ще застана. Имаме Candy, Aquatic и Gingerbread, само тук да видим. Какво се спална, добре. Aquatic и Gingerbread. Но аз си хора спална, ще не е. Ако ви харесва този тип съдържание, не забравяйте да се абонирате за канала и да дадете лайк. А от мен, чао!